Добър вечер! Гледате новините на канал 3 във вторник, 3 ноември. Аз съм Яна Мойсеева. Започваме с акцентите. Жертви и ранени при терора в центъра на Виена. Няма информация за пострадали българи. Проверяват две болници заради смъртта на млади жени с COVID-19. До дни личните лекари ще издават направления за PCR-тестове. Там, където има лечебни заведения, сме разпоредили да разположат пред лечебното заведение мобилни постройки тип фургони. Посолство във Вашингтон предупреждава за възможни размирици след изборите за президент в Съединените щати. Терор във Виена. Поне 4 жертви и 22 ранени след кървавата терористична атака в австрийската столица. Снощи в 20 часа мъж откри стрелба по цивилни граждани на 6 места в центъра, часове преди да влезе в сила наложената частична карантина в града. 9 минути по-късно атентаторът е ликвидиран от полицията. Всички подробности следват сега от Живка Захирова. Добър вечер! Добър вечер! По информация на разследващите, застреляният извършител е бил едва 20-годишен мъж с двойно гражданство – австрийско и северно-македонско. В началото на месец април на 2019 година е осъден на 22 месеца затвор в Австрия за формиране на терористична клетка в страната. Но в края на същата година, на 5 декември, е освободен предсрочно. По непотвърдена информация, чрез публикация на личния си профил в социалните мрежи, нападателят е обявил намеренията си за кървавия атентат, приложил и снимки с оръжия, за които се предполага, че е използвал по време на покушението. Профилът му в Инстаграм вече не е активен. Властите във Виена отбелязват, че подготовката за атентата е извършена изключително професионално. Ликвидираният извършител е бил сериозно въоръжен с автомат, пистолет, мачете и огромно количество експлозив. Снощи терорът в австрийската столица започна с стрелба малко след 20 часа на оживена улица. На други 5 локации в централната зона на Виена са извършени още нападения, като едно от тях близо до главната синагога, а друго до Виенската опера. До момента полицията е арестувала най-малко 14 души във връзка с случилото се. Все още не е ясно дали ликвидираният терорист е действал сам. Още подробности вижте в материала. Жертвите са се намирали в идеалния център на Виена, на място пълно с барове и ресторанти. В близост има и синагога, но все още не е ясно дали именно тя е била основната мишена на стрелците. Двама от починалите са мъже, две са жени, като едната от тях била сервитьорка в близко заведение. Състоянието на 7 от пострадалите е тежко, ранена и полицай. Властите официално оповестиха, че атаките са били извършени от 6 души с снайпери. Според вътрешния министър, убитият нападател е бил симпатизант на ислямска държава. Домът му е претърсен и зет е видеоматериал. По време на нападението той носел фалшив колан с експлозиви. Това е терористична атака, на каквато благодарение на Бога не сме ставали свидетели в Австрия от много време. За съжаление, имаме жертви и ранени. Нашите полицаи успяха да обезвредят тежко въоръжен терорист с автоматична пушка, но все още друг е на свобода. Ситуацията е много напрегната. Един извършител е ликвидиран, но няколко други все още са на свобода. От това, което виждаме, те са добре оборудвани, имат автоматични оръжия и са професионално подготвени. Това определено е терористична атака. Жителите на австрийската столица бяха призовани по възможност днес да си останат у дома и да избягват центъра на града, а родителите да не изпращат децата си на училище и детска градина. Мащабната специализирана операция по издирването на участниците в атентата продължава. В части на Виена временно е прекъснат градския транспорт, автобусните и метролинии, водещи до историческия център. До момента има задържани няколко души, претърсени са 15 домове. Двама арестувани има и в близкия град Санкт-Пьолтен, западно от Виена. Българи във Виена разказаха за атентата пред канал 3. Някои от тях са били близо до мястото, докато други са разбрали за терора от социалните мрежи. Вижте. Весела Димова живее и работи повече от 7 години във Виена. По време на атентата е била на метро от синагогата. Вчера беше една ужасна вечер. Бях във фитнес студиото и бях доста изненадана как изведнъж
се чуваха хеликоптери, имаше полицаи насякъде и се усещаше някаква паника, че нещо се случва. За последно работеха ресторантите и кафетата и аз имах много приятели, които са навънка, на вечери и също в танцови училища. И просто те прекараха цяла нощ затворени в ресторантите и кафетата на тъмно, докато очуми ситуацията. Студентите Теодор Георгиев и Деян Тодоров разбират за атаката минути след нея и стават свидетели на агресията от стотиците видеа, които австрийците споделят в мрежата. По думите им, нападението не е изненада за жителите на Виена. Към 8:30 вечерта получих съобщение от тях, че са чули изстрели, престрелка, че имало престрелка и ми казаха да не излизам поради никаква причина навън. Също така получих и видеа, в които се виждат доста обезпокояващи кадри, на които се вижда починал човек, полицай, мисля, че в локва кръв, доста тежки кадри. Около 20 часа австрийско време на няколко места в центъра на града започнаха изстрели, като самото начало на трагичните събития е белязано с интересна начална точка – една от синагогите във Виена. Въоръжените мъже са били изключително добре подготвени, като са разполагали с автомати и пистолети. Самият аз станах свидетел на запис от предполагам камера на заведение, на която се вижда как стрелецът прострелва с автомат, невинен минувач, след което още веднъж друго оръжие го застрелва втори път. Според Веси, Диан и Теодор, всички във Виена се надяват истината за атентата да излезе наяве, а виновниците за кървавия терор да бъдат наказани. България осъди терористичният акт във Виена и изрази солидарност народа на Австрия. При атаката няма пострадали българи, съобщиха от външното ни министерство. Съболезнования към жертвите на атентата изказаха председателят на парламента Цвета Караянчева, премиерът Бойко Борисов и президентът Румен Радев. В часовете след нападението в сърцето на Виена, в посолството ни в града не са постъпвали сигнали с молба за помощ от наши граждани. Общността обаче е шокирана, а общото мнение е, че моментът на нападението не е избран случайно, разказа пред канал 3 българският консул в австрийската столица. Умело е използвано от терористите, тъй като това беше последната вечер преди локдауна. И имаше много хора в централната част на Виена, времето беше приятно. Имаше много културни мероприятия в операта, театри. От външното ни министерство призоваха до края на специализираните операции във Виена. Българите там да останат по домовете си. Всички сме шокирани от кървавите нападения в сърцето на Европа. Изразяваме пълна солидарност с австрийските колеги в борбата срещу тероризма. Това е общо предизвикателство и задача пред всички нас. Стотици изразиха съболезнования и съпричастност в социалните мрежи. Един от първите, който го направи, беше премиера Бойко Борисов. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ни подкрепа. Важно е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора. В съболезнователно писмо до председателят на Националния съвет на Австрия Волфган Соботка, председателят на българският парламент Цвета Караянчева потвърди ангажимента на България – борбата на международната общност срещу всички прояви на тероризъм. Народното събрание на Република България и българското общество решително осъждат всяка форма на тероризъм. Не може и не бива да съществуват оправдания за подобни кръвопролития в нашия общ европейски дом. Президентът Румен Радев също изказа солидарност с Австрия и нейният приятелски народ. Убеден съм, че нашите общества ще дадат категоричен отговор на подобни посегателства и ще консолидират силите си в борбата срещу тероризма. В съболезнователно писмо до кмета на Виена Михаил Людвиг Йорданка Фандъкова написа: Ние сме с вас. В молитвите си сме с Виена. Да бъдем единни в този тежък за Европа и човечеството момент. Междувременно българското посолство остава в контакт с местните власти и в готовност да окаже съдействие на всички български граждани. Както разбрахте, към момента няма данни за пострадали наши сънародници по време на атентата. Като от Министерството на външните работи препоръчват на българските граждани, пребиваващи във Виена, по възможност да не излизат от домовете си и внимателно да следват указанията на местните власти. Яна, към теб. Живка Захирова, с всичко около кървовото нападение в Виена с нощи, благодарим ти. А вие останете с нас до края, за да видите още. Директорът на 4-та градска болница остава на поста си. Румъния въвежда задължителна 14-дневна карантина за влизащите от България от тази вечер.
Нов негативен рекорд у нас. 51 с COVID-19 са починали в последните 24 часа. Новите заболели днес са 2427, а направените PCR тестове са 7910. На този фон столичната регионална здравна инспекция ще бъде подпомагана с 20 служители от друго здравно звено. Целта е повече служители да се включат във връчването на предписания за карантина. С подробностите включваме Моника Доневска. Добър вечер! Здравей, Яна! До петък пред всяка една областна и университетска болница ще бъде поставен по един ето такъв COVID-пункт. В него екипи от лекар и медицинска сестра ще преглеждат хората, които имат съмнение за коронавирус, но не са успели да достигнат до личния си лекар. На място ще се преценява и кой ще бъде хоспитализиран и къде. Тук ще се правят и антигенни тестове, а министър Ангелов даде обещание, че няма да има човек, който да бъде връщан. Вижте повече. Вече повече от седмица столичната регионална здравна инспекция изпитва сериозен недостиг на хора за връчване на предписания на карантинираните. Затова от днес служители на Националния център по обществено здраве и анализи ще им помагат. Както в извършването на анкетите, на практика част от епидемиологичните проучвания, така и по връчването на предписанията. Ние и към момента имаме доброволци, включително и от Столична община, от Столичния инспекторат, както и други предимно млади хора, които се отзоваха на нашата покана. Във връзка с идеята за SMS-известяване при карантина, здравният министър отново подчерта, че писмените предписания остават единственото основание за издаването на болничен лист. Ако ситуацията продължава да се увеличава като брой заболели, като хора, които трябва да бъдат поставени под карантина, съответно наистина може да предприемем и другото уведомяване по електронен път, както казахте, и по и с SMS. 6 ноември е срокът, до който пред всяка болница трябва да има и мобилни пунктове за хората със съмнение за коронавирус. Там, където има лечебни заведения, сме разпоредили да разположат пред лечебното заведение мобилни постройки тип фургони, в които да се сложат, да имаме екип, лекар, сестра или каквато е възможността на заведението, който освен консултации на хора, които имат нужда и които не могат да стигнат по един или по друг начин до лекар, да може както да получат навременна консултация като нуждаещи се хора, така и на тях да бъде извършен и бърз антигенен тест. Относно високия брой починали за деня, 51, министърът заяви, че е наредил да се извърши справка от кого са подадени, за да се разбере кой и кога е починал и дали има някакво забавяне при качването на данните. По думите на министъра, само до няколко дни личните лекари ще могат да издават електронни направления за PCR тестове. Това е от тук, колеги. Моника Доневска, благодарим ти. Изпълнителна агенция Медицински надзор ще провери многопрофилните болници доктор Атанас Дафовски в Кърджали и Свети Иван Рилски в Разград. Причината са обявените днес в Националната информационна система смъртни случаи на две млади жени на 33 и на 21 години. Пациентките с доказана коронавирусна инфекция, но в системата липсва информация за придружаващи заболявания. А директорът на 4-та градска болница остава на поста си. Това става ясно от направената вътрешна проверка в лечебното заведение. В събота министърът на здравеопазването Костадин Ангелов поиска оставката на доцент Аркадий Иванов заради репортаж, в който се вижда как от болницата първоначално отказват да приемат пациент с коронавирус. Според записи от охранителните камери, забавянето е 66 минути. Иванов е представил писмени обяснения по случая пред столичния кмет Йорданка Фандъкова. Въпреки установеното нарушение, според нея сега не е време за оставки и призова за изчистване на системата от грешките. Първото забавяне, малко повече от 30 минути, е до идването на дежурния лекар. Второто забавяне е пък заради разговорите между дежурния лекар, неговия началник, началника на отделението, както и с спешния медик. Нещо, което е забавило цялата процедура, вместо да се действа, е минало времето в разговори. Това, разбира се, е недопустимо, но аз смятам, че в този момент ние имаме нужда от подреждане на системата,
от изчистване на проблемите и на пропуските. И имаме нужда от всеки един медик, от всеки един лекар, от всяка една медицинска сестра, от всеки един санитар, които пък имат нужда от тези ясни правила. Затова наблягам на алгоритмите, на правилата и на контрола, разбира се, по тяхното спазване. Не смятам, че е време за оставка. Президентът Румен Радев отхвърли призива на премиера Бойко Борисов за единност на българското общество при излизане от COVID-кризата. Той отправи тежки обвинения към правителството и атакува управляващите, че са пропуснали ценно време за подготовка. Затова призовам хората да спазват мерките, да се пазят тях и своите близки, да укрепват своя имунитет. Сега виждаме панически мерки, комсомолски ентусиазъм, трудно ще стане. Другите държави минаха през фазата на по-меки мерки, но взети на време. Месеци след тежко преболедуване на коронавирус, пораженията за човешкия организъм остават сериозни. А лекарското наблюдение в този период е задължително, смятат медиците от Военно-медицинска академия. В ново изследване те обобщават последствията от най-тежката форма на болестта и отчитат тревожна тенденция. COVID-19 вече засяга и значително по-млади хора. Преди около седмица Емил Шиндов разбира, че е заразен с COVID-19. Освен него с доказана коронавирусна инфекция и цялото му семейство. Един от семейството беше така с доста влошено състояние. Стигна се до пневмония, но благодарение на лекарствената схема и на антибиотиците, които се взимат в момента, пневмонията овладяна. За щастие, случаят на Емил не попада в групата на тежко протичащите инфекции. Не така обаче изглеждат нещата за пациентите, минали през болница. Пост-ковиден синдром. Така медиците от ВМА наричат усложненото здравословно състояние на преболедувалите тежка форма на COVID-19. Като най-често и най-сериозни са пораженията върху белия дроб. Вече има редица научни съобщения за засягане на централната нервна система, на сърдечно-съдовата система, гастроинтестинални нарушения, свързани, примерно изявяващи се с повръщане, друг вид сърдечни нарушения, наблюдават се белодробна тромбоемболия, наблюдава се инсулт при някои пациенти, реакция на черния дроб, на бъбреците, така че определено може да се каже, че това е една мултисистемна болест. Освен това, пулмолозите от ВМА отчитат тревожна тенденция. COVID-19 вече засяга значително по-млади хора, а усложнения може да се очакват и при липса на придружаващи заболявания. При нас доминират млади сравнително хора във възрастта между 35-40 до 60 години, които не толкова често имат придружаващи заболявания. Ние даже напротив, има пациенти, които са с диабет, сърдечно-съдови болести, а при тях тя минава леко. Има хора на по 35, даже на 20 няколко години пациенти, които нямат никакви придружаващи болести и някои от тях развиват тежка дихателна недостатъчност. В момента специалистите от Военно-медицинска академия завършват доклада от наблюдението си за последствията от COVID-19 при вече преболедували пациенти, а данните от труда им ще бъдат приложени в борбата с заразата и в редица световни клиники. От днес ресторантите в Пловдив и областта са с ново работно време до 23.30 часа. Предложението е на областния управител Дани Каназирева. До мярката се стигна след подаден сигнал за работещо след полунощта заведение в града по тепетата, което не е спазило противоепидемичните мерки. Оказва се, че във въпросния ресторант се е празнувал рождения ден на пловдивски общински съветник. Сигнал за силна музика и купон след полунощ в едно от заведенията в Пловдив е подаден от граждани в понеделник вечерта. Разговарях с управителя на заведението, тъй като подобни партита са забранени и следва да се провеждат до 23.30. Заведението е дадено под наем и в договора е указано, че трябва да приключи работа в 23.30. Договорът обаче не е спазен и празненствата са продължили до 2 часа след полунощ. Оказва се, че във въпросното заведение се е празнувал рождения ден на общински съветник от Пловдив, а изненадата е била на негов близък, който живее в Германия. Исках да поднеса една изненада, защото сме много добри приятели. Исках да поднеса на моя приятел,
Който се казва? Който се казва Кирил Търев. Хиляди пъти съжалявам. Ако бях знал, че по този начин ще се стекат обстоятелствата, може би нямаше да го направя. На частното партии са присъствали около 40 гости без персонал от страна на заведението. Не предполагам, че тук в този район има живущи хора. А защо не спазихте договора? Исках, защото в един момент нещата се стекаха по този начин. Беше весело, беше много хубаво. Управителят на заведението твърди, че от тяхна страна са спазили всички изисквания и че организаторите трябвало да следят за спазването на мерките. Ние сме си опекли работа документално, а пък вече кой трябва да спазва, затова са договорите. Който е подписал договора, поел инициативата да го спази. Нашите адвокати ще разгледат договора, за да видим какви санкции, тъй като ние търпим също вреди от цялата тази ситуация. След партито от областния кризисен щаб съобщиха, че още от тази вечер ресторантите ще работят с ограничено работно време до 23 часа и 30 минути, а музиката в тях не може да е по-силна от 85 децибела. Нови рестрикции в Европа. Румъния въвежда задължителна карантина за идващи от България. Нидерландия и Германия забраняват новогодишните празненства. А Франция обмисля да върне вечерния час в допълнение към вече влязлата в сила пълна карантина в страната. Информацията обобщаваме в хроника. Румъния въвежда задължителна 14-дневна карантина за влизащите от България от тази вечер. Мярката влиза в сила, след като страната ни беше включена в списъка на рисковите държави от разпространение на COVID-19. Изключение ще има само за наши граждани, които престояват на румънска територия по-малко от 72 часа и в случай, че представят отрицателен тест за коронавирус. Влизащите за по-дълъг период граждани могат да бъдат освободени от карантина след 10-я ден, ако направят тест за COVID-19 на 8-я ден от изолацията си. Тест не е нужен за транзитно преминаващите в рамките на денонощие, както и за водачите на тежкотоварни превозни средства. От днес във втория по големина гръцки град Солун, както и в Сера, се влиза в сила частична карантина, както и вечерен час. Мярката ще важи за поне 14 дни. Излизането навън ще става само след задължително изпращане на съобщение по телефона, в което се посочва причината. Вечерният час ще важи между 21 часа и 5 сутринта. И тогава напускането на дома е позволено само при крайна нужда. Затварят заведенията, църквите, кината, театрите, фитнес-залите и повечето магазини. Ще работят единствено тези за хранител продукти, аптеките и банките. Прекратяват се вътрешните и международните полети от и до летище Солун. Нови рестрикции бяха обявени и за област Атика, където попада столицата Атина. От днес там също затварят заведенията и всякакви развлекателни и спортни обекти. Маските навсякъде са задължителни. За сега училищата в страната остават отворени, но университетите преминават към дистанционно обучение. Френското правителство ще върне вечерния час в Париж и целия столичен регион Ил-де-Франс. Мярката е в допълнение на повторно наложената миналия петък карантина в страната. А причината е, че вече въведените ограничения в сила до 30 октомври не се спазват достатъчно. Пандемията за сега не отстъпва, въпреки новото затваряне на страната. Здравният министър Оливие Веран заяви, че един парижанин се заразява с COVID-19 на всеки 30 секунди, а по един жител на града постъпва в болница на всеки 15 минути. В деня, в който Германия влезе в сила частична карантина, канцлерът Ангела Меркел предупреди, че вирусът реагира различно и по-агресивно при по-ниски температури. Поради това страната ще бъде принудена да въведе нови ограничения на обществения живот, за да защити здравната си система. Меркел съобщи, че германците няма да имат големи празненства в края на годината, но хората ще могат да посрещнат Коледа в тесен семейен кръг. Иначе новите мерки в сила от вчера включват затварянето на ресторанти, фитнес зали и театри. Това са новините на канал 3. До края остава да видите. 18 години затвор за убийца на Андрея от Галиче. България все още не е готова да подкрепи Северна Македония към Европейския съюз. Ние не можем да си затваряме очите и да се правим, че не виждаме, че има проблеми в изпълнението на договора. На 18 години затвор осъдиха Аксел Олеков, който уби по особено жесток начин Андрея от село Галиче. За най-тежкото престъпление, умишлено убийство, непълнолетният извършител получи 12 години. По останалите обвинения за изнасилване, кражба и влизане с взлом, Врачанския окръжен съд определи още 6 години лишаване от свобода.
Близките на убитото момиче бяха категорични, че ще продължат да настояват за промяна в закона за непълнолетните престъпници. Приключи делото за убийството на Андрея от село Галиче. Общо 18 години затвор при първоначален строг режим постанови днес окръжния съд във Враца на Аксел Олеков. Припомняме, че през месец януари тази година непълнолетният извършител от ромски произход влязал с взлом в дома на 18-годишното момиче, след като е изнасилил, за да прикрие деянието си и я убива по особено мъчителен начин, преди да напусне дома и взел и наличните й пари около 300 лева. Въпреки максимално определената от съда присъда, бащата на Андрея продължава да настоява за доживотна. Моето дете вече го няма, а той ще продължава да живее, макар и от затвора. Не се знае дали няма да има ужалване или пък нещо друго да не се случи. Там за добро поведение, нека съм чул, че може му да излезе и по-рано. Дори до животна той не заслужава да живее, да диша въздуха, който дишаме и ние. Близки и роднини на семейството се страхуват за това как ще живеят след като изтече присъдата на Аксел. Той ще излезе на 36. Ако обжалваш, излезе на 30. Мъж в силата си, той ще прави абсолютно същото. Бащата на момичето, както и неговите близки, ще продължават да настояват за промяна в закона за непълнолетните престъпници. Аз апелирам към всички юристи, адвокати, съдии, да се обединят в едно, в името на доброто да се обединят и да променят този закон. Врачанският съд постанови на Олеков също така да заплати сумата в размер на 200 000 лева обезщетение на бащата на убитото момиче за причинени неимуществени вреди. Постановената присъда днес може да бъде обжалвана в 15-дневен срок пред Софийския апелативен съд. Заключителният доклад на Европейската служба за борба с измамите изцяло припокрива фактите и изводите в обвинителния акт по делото срещу Миньо Стайков за злоупотреби с еврофондове. Разследването на ОЛАФ е вървяло паралелно с наказателното производство на спецпрокуратурата у нас. То се води срещу Миньо Стайков и още 13 подсъдими. В доклада изрично се отбелязва, че са идентифицирани множество нередности и престъпления при кандидатстването и изпълнението на посочените от обвинението проекти. Разследващите от ОЛАФ сочат, че бенефициентите са създали изкуствени условия с цел за обикаляне тавана на разходите за целия период на изпълнение на програмата за развитие на селските райони и националната програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. Така един от подсъдимите и контролираните от него юридически лица са генерирали по престъпен начин значителен финансов ресурс от средствата, предоставени от Европейския съюз. Черна серия на пътя, трима души загинаха на място, а други двама са ранени при две катастрофи край Разград и Гоце Делчев. В района на разклона за село Каменар челно са се ударили и два леки автомобила. Един човек е загинал. Само 8 минути по-късно е получено съобщение за тежка катастрофа между два автомобила край Гоце Делчев. Двама души са загинали и двама са транспортирани в болница. Премиерът Бойко Борисов лично е поел ангажимента за увеличение на възнагражденията на служителите на МВР с още 5%. Така от 1 януари до година ръстът на заплатите им ще е 15%. Борисов пое ангажимент и да се компенсират всички служители на пожарната, участвали в борбата с COVID-19, с идентични индивидуални финансови награди. Нашето искане беше точно така, пропорционално възнагражденията да бъдат увеличени както на всички 34 администрации в рамките до 30%. Към момента, пак казвам, това е което успяхме да договорим с министър-председателя, подлежи на обсъждане с нашите колеги и ако нямаме, естествено, нашите колеги не са доволни с това предвиждано увеличение, тогава естествено ще предприемем протестни действия. Получаваме половината от исканият процент, но в крайна сметка пък имаме успех относно повишаване на доходите с 5%. България все още не е готова да подкрепи преговорната рамка по присъединяването на Република Северна Македония към Европейския съюз. Външният министър Екатерина Захариева заяви, че има съществени проблеми по изпълнението на договора с югозападната ни съседка, които спъват зелената светлина от наша страна. Позицията беше защитена и от вице-премиера Красимир Каракачанов, който заяви, че всякакъв компромис от страна на България е неприемлив.
Сериозните исторически спорове и непризнаването на български корени от страна на Северна Македония остават съществени пукнатини в двустранните отношения, а с тях остават и спънките пред страната ни да подкрепи началото на проевропейското бъдеще на югозападната ни съседка. Много обвинения чухме, че България недемократично не признава реалността. Напротив, ние признаваме реалността и само с факта, че първи сме признали съществуването на държавата. В същото време обаче ние с тревога забелязваме, че непризнаването на историческата истина има сериозни отражения в сегашността, в реалността, изразявайки се в малцинствени претенции. Според президента Роман Радев, желание и шанс да бъде постигнато съгласие има, но място за компромиси от страна на България не. Страна, отговорен член на Европейския съюз, ние не можем и не трябва да се позволим да вкарваме в Европейския съюз нови нерешени проблеми. Не можем да легитимираме, да дадем европейска легитимация на омразата към България. С оглед на това, не е изключен и сценарият, в който България може не само да не каже да, но и да наложи вето на присъединителния процес на Скопие. Една седмица е срокът, в който това може да се промени. На 10 ноември Европейският съюз ще вземе окончателно решение дали да даде старт на преговорите. Преодоляването на проблемите с Северна Македония беше обсъдено и по време на видеоконферентна връзка между премиера Бойко Борисов и германския канцлер Ангела Меркел. По време на 40-минутния разговор Борисов е благодарил на Меркел за положените усилия и търсенето на формули, за да започнат преговори по присъединяването на Република Северна Македония и изрази увереност, че ще бъдат постигнати правилни решения по темата. Към другото най-важно от света. Край на продължилата цяла година ожесточена предизборна кампания в Съединените щати. Днес милиони американци решават кой ще бъде техният лидер. Досегашният държавен глава Доналд Тръмп или бившият вице-президент от времето на Барак Обама Джо Байден. До последно проучванията дават преднина на демократа, но поради сложността на изборната система в Съединените щати, развоят от инфарктния вод е крайно непредвидим. До последно в понеделник двамата опоненти проведоха финални предизборни прояви със свои поддръжници в ключови за спечелването на вота щати. Настоящият държавен глава направи истински маратон, преминавайки през цели 4 в рамките на 24 часа. Северна Каролина, Пенсилвания, Уисконсин и Мичиган. В последния той се появи пред поддръжниците си в полунощ, докато хиляди хора се редиха часове наред, за да зърнат своя избранник. Вълнението им пролича и в момент, когато те прекъснаха речта му, за да скандират «Тръмп, обичаме те!» Просто искам да ви кажа. Оценявам всички вас. Толкова много. Сега трябва да надградим над това, което вече създадохме през последните 4 години. Никой преди нас не е направил толкова за страната, колкото нашата администрация. Джо Байден пък направи заключителни митинги в родния си щат и важен за спечелването на вота Пенсилвания, както и в Охайо. В Питсбърг той отново призова американците да излязат и да гласуват. На сцената се качи и певицата Лейди Гага, която призова американците да гласуват така, сякаш животът им зависи от това. Днешният изборен ден Байден започна с посещение в църква, а изборната нощ той и съпругата му Джил ще прекарат в град Уилмингтън, щата Делауер, където семейството им живее от много години. Тръмп не иска всички вие да излезете да гласувате. Той не иска всички американци да гласуват. Иска само богатите да го правят. Но вие го направете и ще бъдете чути. Време е Доналд Тръмп да си събере багажа и да си върви у дома. Водещите теми, върху които двамата наблегнаха и през последните месеци, и през последните дни от предизборната кампания, бяха пандемията от коронавирус, ограничителните мерки и съживяването на икономиката след COVID-кризата. Безпрецедентните в историята на Съединените щати около 100 милиона души вече гласуваха лично или по пощата. Една от причините за големия интерес към предварителния вод са опасенията от струпване на хора пред избирателните секции днес.
Според проучванията, особено активни са били симпатизантите на Демократическата партия, които желаят всячески да сложат край на ерата Тръмп. А през последните седмици социологическите проучвания дават на Джо Байден комфортна преднина пред съперника му републиканец, но тя не е убедителна в няколко ключови щата. Като такива тази година са определени Пенсилвания, Мичиган, Уисконсин, Северна Каролина, Аризона и Флорида. Демократът води в първите три. В останалите обаче цифрите са на кантар. Именно колебаещите се щати биха могли да преобърнат финалния резултат, както се случи в последния момент на битката между Тръмп и Хилари Клинтон през 2016 година. За да бъде избран за президент, победителят трябва да събере 270 от общо 583 гласа в така наречената избирателна колегия. А въпреки, че фокусът през последните седмици пада най-вече върху това, кой ще е новият стопанин на Белия дом, също толкова важно е и кой ще спечели контрола в Конгреса. През последните 4 години демократите имат мнозинство в Камарата на представителите, но не и в Сената, където владението е на републиканците. Ако Доналд Тръмп спечели втори мандат, но и долната и горната камара в Капитолия са под влиянието на опозицията, то тя би могла да пречи на важни решения на Тръмп, респективно и да помага в прокарването на политиките на Байден, ако той спечели изборите. Към момента едно е сигурно, освен че се очаква абсолютен рекорд в активността, този вот ще бъде най-скъпият в историята – 14 милиарда долара. И така, гласуването вече тече с пълна сила. Както разбрахте, изборната нощ Джо Байден ще прекара в Делауер, където живее със семейството си. Доналд Тръмп пък реши да направи парти в Белия дом. Каква е обстановката във Вашингтон и какви са настроенията днес в страната? Ще научим от специалния пратеник на Нова телевизия в американската столица Миляна Велева. Здравейте от Вашингтон. В 7 часа отвори секцията, която е зад мен и ще продължи да работи до 8 часа. Няма много хора, защото беше много силно предварителното гласуване в този район на Вашингтон. 100 милиона американци вече са гласували. Остава да видим какво ще решат останалите. А иначе, битката между Доналд Тръмп и Джо Байден ще бъде изключително оспорвана до последните секунди. За сега води Джо Байден, така сочат всички социологически проучвания. Какво обаче ще се случи с електоралните гласове? Това е големия въпрос. Защото помним, че преди 4 години Хилари Клинтон също водеше на Доналд Тръмп, но тогава американският милиардер успя да обърне резултата в последния момент. Миляна Велева от Вашингтон, благодарим ти. Още едно чудо в Измир. 4-годишно момиченце беше спасено 90 часа след мощния трус от 6,9 по Рихтер, който удари града в петък. Малката Айда беше открита след като потруйните екипите чули викове. Момиченцето е в добро състояние. Поискало да пие вода и Айрян. На сърце раздирателни кадри се вижда как един от доброволците, който успява да я извади, я прегръща, гали и целува, а всички наоколо започват да ръкопляскат. За съжаление, майката на малката Айда е сред жертвите на бедствието. Междувременно другото момиченце, 3-годишната Елив, която вчера беше извадена жива след 68 часа под отломките, се възстановява добре в болницата. Спасителите откриха също двете и сестри и майка и, но малко по-късно едно от децата почина. При всички случаи спасяването на Айда и Елив толкова време след случилото се е истинско чудо и оцеляването им вдъхва надежда на цялата страна. При труса загинаха поне 107 души, а около 1000 пострадаха. Следват минути за спорт. Локомотив Пловдив продължава успешно защитата си за Купата на България. Носителят на трофея за последните два сезона елиминира трудно Загорец с 4-3 като гост след продължения. Изненадващо домакините от Нова Загора поведоха в резултата. В 20-та минута Пламен Иванов засече с глава центрирана от корнер и прехвърли Илко Пиргов, за да даде преднина на аматьорския тим. До почивката обаче Локомотив успя да обърне резултата. В 24-та минута Димитър Илиев изравни след като бе точен от дуспа, отсъдена за игра с ръка. Малко след това Явор Иванов от състава на домакините си отбеляза автогол и на полувремето смърфовете водеха с 2-1. След почивката носителя на купата видимо намали оборотите и положенията пред двете врати бяха рядкост. Изненадващо обаче Загорец успя да изравни. Отново Пламен Иванов бе на точното място в 84-та минута, когато прати топката в мрежата на Пиргов за 2-2. Така матча влезе в продължение.
Локо Пловдив реагира светкавично и Парвиз Умарбаев вкара за 3-2 в 99-та минута, а Муслим Мович увеличи аванса на гостите в 110-та за 4-2. Загорец обаче не се предаде и остави жива интригата до самия край на мача. В 115-та минута Пламен Иванов оформи своя хет-трик с гол от Дуспа, но за повече отбор от трета лига нямаше сили. С победата Локомотив Пловдив си осигури класиране на четвърт финалите на турнира и очаква жребия, на който ще научи следващия си съперник. Тази вечер започва третият кръг от груповата фаза на Шампионската лига. В най-интересната среща Реал Мадрид приема Интер. Реал Мадрид ще се опита да се съвзема от лошото начало на Шампионската лига този сезон. Кралският клуб загуби от Шахтьор Донецк и завърши наравно с Боруссия Мюнхен Гладбах в първите си две срещи, с което записа едно от най-слабите си представяне в турнира. Надеждите на отбора на Зинедин Зидан за първа победа са насочени към мача срещу финалиста в Лига Европа от миналия сезон, който също няма победа в групата след две равенства. Интер обаче ще бъде без звездата си Ромело Лукако, който не успя да се възстанови от контузия, и атаката на неразорите ще бъде водена от Лаутаро Мартинес. Гола на Еден Азар в последния матч на Реал от Ла Лига внесе малко оптимизъм сред редиците на кралския клуб, но само победа ще увеличи шансовете на тима за продължаване напред. Матча Реал Мадрид-Интер от група Б е от 22 часа на стадион Алфредо Ди Стефано в Мадрид. България също може да има свой представител в турнира днес. Мид Тиланд на Божидар Краев се изправя срещу Аякс в група Д. Холандският тим има огромни проблеми, след като общо 11 футболисти от мъжкия отбор и юношеските формации дадоха положителна проба за коронавирус. В другия матч от групата Аталанта приема Ливърпул. Европейския клубен шампион Байер Мюнхен гостува на Залцбург. Това беше всичко по-важно от днес. Следва прогнозата за времето. Приятна вечер, дами и господа!